89-та минута с доза късмет разградчани бележат попадение. Попадение, което може да има огромна стойност. Гледаме повторението с Лудогорец. Петър Станич с пространство пред себе си. Финт от Петър Станич. Удар на Станич 1-1. Локомотив Пловдив не издържа. Минутата е 95-та. След като преди 15 минути Станич оцели гредата. Този път в рамките на финта. В своя полза в следващия сезон Дерой Дуарте. Дерой Дуарте покрай Мартин Луков. И топката и Мартин Луков нямаше много. Дерой Дуарте ще е вкарал втория си гол от началото на сезона в чиста позиция. Дерой Дуарте абсолютно редовен гол. Човека, който най-вероятно ще потегли. Видал дебне момента, в който може да се включи тук. Станич добре комбинира с Чочев, шанс за Лудогорец и пробия на Станич и Чочев. Именно двамата комбинираха по брилянтен начин. Лудогорец може би ще има възможност да атакува на малко по-разредено пространство. Великолепни са действията на Станич. Лудогорец има числено преимущество в тази атака. Удар на Станич и намеса от Милосавлевич. Върши работа. Тук Станич остави без отговор. Омарбаев и Пене. Хубава комбинация между Вердон, Станич и Калуч. Извеждащо подаване за Ерик Биле, който има шанс да отбележи още. Нета топка от Мустафа Сангаре. Петър Станич в любимата си позиция. 1-0 за Лудогорец. 89-та минута с доза късмет разградчани бележат попадение. Към Сон. Центриране на Сон. Той изглежда добро, именно Станич стреля с глава и отбелязва попадение. Лудогорец открива резултата в 40. И отново Кайл Видал по десния фланг. Още една топка в наказателното поле. 2-1 за Лудогорец. Кой друг, ако не Петър Станич? Тук стана въпрос за опциите, които Хосо Рибе ще търси, за да си тръгне с днешния. За да предотврати. Стиковката, разбирателството между тези футболисти е на оптимално ниво, само че чисто физически е много интересно как ще реагират и се от брилянтното центриране на Петър Станич. Позиция, от която както може да се шутира, така и да се търси центриране. По-скоро ще бъде втория сценарий, удар с глава. Много хубава комбинация на Лудогорец. Станич дали ще стреля или ще подава, залага на втория вариант. Ето за тази класа стана въпрос по-рано, уважаеми зрители. Точно за това и в Лудогорец възлага топ. Успява да попадне в прегръдките на своите съотборници. Поигра 20 минути. Станич. Прекрасна работа с тяло, за да се обърне с лице към вратата. Какво на... He's been everywhere tonight for Ludogorets. It's 2-0. It's Stanich once again. Станич настъпва сам срещу трима, има подкрепата вече на нарез и Петър Станич към Руан Крус. Удар на Крус с глава. Руан Крус, който се превърна в най-скъпи изходящ трансфер на Лудогорец в историята на... В едни други времена, които няма как да бъдат върнати. Удар към врата. Ивайло Чочев още веднъж с поредно попадение. And watch out, the ball is coming forward. One-on-one with Stanek. Go. Oh, and to Luka. It's a split play. They end up not talking to each other. Both think the other's gonna go. Given. And Stanic for the hat-trick. He's done it. Stanic 1-0. Намира Сон с подаване. Той пък намери Петър Станич ударом. Станич. Удар от дистанция на Петър Станич. Ο Ντουάρτε έκοψε, ο Στάνιτς στην περιοχή προσποιείται, ο Στάνιτς άλλη μια τρίπλα, ο Παυλένκα έκανε την επέμβαση, φτηνό γκολ δέχεται το ΠΑΟΚ στο 33 με τον πρώτο σκόρερ του Europa League, τον Στάνιτς να σκοράρει. Нахмия с хубаво центриране, изстрел с глава. Страна на Лудогорец преди, не знам, може би 10 точка. Станич, гол на Станич, 2 факт. И то много бързо част. Персон и Петър Станич. Станич с центриране. Топката отклонена. Дали тя премина с топката? Това обаче не попречи на Бернар Текпете да я засече. Ерик Маркус към
Петър Станич, Теодор Иванов отклони топката, Лаплухов остана на своята гол линия. На Ерик Маркус, отклонената топка от Теодор Иванов и статичното. Наред с критиките, които имаше, особено в началото на сезона за разградчани. Топата Лудогорец се забавлява във Варна и само за Андерсон, Шведен в наказателното поле, пуска пас към Станич, 3-0. 3 гола и почти сигурен 3 точки за Лудогорец срещу ЦСКА. Отлична визия. Станич, центриране на Петър Станич, удар с глава на Ерик. В такива ситуации футболиста, който атакува, има предимството на... Шанс за Ерик Биле, който е очи в очи с Иван Андонов. Нещо, което изглеждаше още в реално време, но все пак ще изчакаме и повторение за потвърждение. Има Станича, Пантович се слобоđa Илича. Станич гол je! ТСЦ води 2-1, 81 minut. Ponovo Petar Stanić. Stanića asistencija, Savić pokušava, pogađa Stanića, na kraju pogađa mrežu Balše Popovića и ТСЦ. Недялков, топката стига до капитана, който центрира, шанс за Лудогорец, 3-0. Ерик Биле с едно докосване за Ивайло Чочев. Хитро подаване за Петър Станич, който изравнява с изключително важно попадение за разградчани. В полза на Лудогорец, но точните изпълнения са на сметката на Спартак. Лудогорец ще остане с 23 в своя актив. Ако разпика 19-48, Бора на Лудогорец и Дан Нахмя също се е включил в това центриране и в крана. Pantović, nova šansa, sjajan Pantović, gol je! 1-1, vraća se odmah TSC, malo čas pogotka nije bilo, sada jeste. Ponovo sjajna akcija, sad je upitno šta se tu desilo u... Jovanović, asistencija, Stanić, gol 3-0. Kluba Žarko Lazetić ima zbog čega da bude jako zadovoljan Partizana, a nešto slično je i ove takmičarske godine. I evo treći gola, vodi TSC protiv Napretka. Počemo. Evo sada Đakovca, Đakovac, Stanić i sada će biti... Is it again here, Stanic? What a night he's having. Ovo sada preti da bude nova opasnost. Stanić, jako značajan. Pantović je ovdje dodao loptu unutra.